Здравейте хора, аз съм Ростиславски и ние ще играем The Forest с славянски учен. Той има YouTube канал. Славянски учен, моят канал. Отдолу, да, на това, на описанието ще направим. Не описанието, там на заглавието ще тагнем каналите си, за да гледате и двете гледки. Така че нека, хари. Ще ги трепим, а? Да, ще ги трепим, бе. Да, ще ги трепим. Най-силните лапита. Айде, пускаме. Айде! Пускаме. Ай, пускай, бе. О, така, пойдем, паржоли, с ориз, венци, всичко. Направихме самолет. И самолета ни отпотоми за Германията, батко, за Германията да берем ягоди. Аз те виждам, бе. Ето това, да берем ягоди. Къде си е? Аз те скипвам. Не го скипвай, бе, хората трябва да го гледат, бе. Аз ще го гледам. Охо, взех ми някаква книга, айде, със самолета се раздурса. Име, как ли, как ще го казвам? Гошо, айде, Гошо. Гошо ще го кръстим. Гошке! Айде, Гошко! Мале, Гошо да прасна! Ко става? Айде, падаме, Гоше! Гоше, ко стана? Събучи ли са? Не се притеснявай, моето момче, това е сън, нищо няма да се случи лошо с тебе. Спокойно, спокойно, Гошке, дишай спокойно. Гошо го удари камбаната, мале! Капитоза! Арвен! Капитоза, бе! Дай ми лапито, бе! Дай ми лапито, бе! Къв си ти, бе? Грозен! Арвен! Айде, то сме открадна лапито. Не, Гошо ще го намерим, брат, шиш. Гошо ще го намерим. Гошо ще го намерим, точно. Детето, което ако си взял цялата храна, ще взям тебе, брат. Къде си ти, бе? Остава, бе. Ама бие, бе! Багата ли са, искаш ли нов Fortnite, деш какво ще направя? Искаш ли? Искаш ли? Не, той не взима денег. Искаш ли, бе? Дела. Дай да прегледаме кой имаме тук. Не псувай. Не псувай моя канал. Какво псуваме, брат? Ние да не сме първи клас, бе! И какво псувния съм казал, бе, мангал? Давай да ходим тука. Добре. Значи първото нещо е да щупим дизайн две пръчки. Нека дизайн две пръчки. Да си направим копие. И сега като си направим копие, щупим тия съндъци на земята. И ще направим видео на VR, така да е по-забавно и по-трудно, защото... Той знаеш как се насра на това един канибал в VR? О, един път играх на неговия VR, човек, знаеш какво беше страшно? Един канибал ми изкочи, брат, се едно ми изкочи и в реалния живот, сериозно. Да. Знаеш какво беше страшно? Аз за първи път играх VR, тогава сериозно. Чак да щупа нещо, брат, аз бях от тях. Знаеш какво беше страшно? Но OBS Studio нещо ще лагна и само OBS Studio се появяваш, а не е така цялата игра. Знаеш какво беше страшно, брат? Аз? Чак половин час за нищо. Аре, дай, та ще лутнем, ще взем армора. А тая ще взем армора. О, взех армора на тая, Роста много си грозен, бе. Вижте го какъв е грозен. А бия, ей. Къде отиде, бе? Има биеш, матарок. Дай, се правим базата, къде искаш? Ми, 130. Роста, погледни! Погледни! Моренце! Море! Хора, абонирай се към славянски учен. Да стигне 200 абонати. Вот, това пили влезе скалата, брат. Трябва да стигнем 200 абоната. О, виж! Колатчица! Роста, лодка! Каква ти кола е тази лодка? Лодка, бе! Каква колата гонимаш, матарок? Как се сменя с оръжие, бе? Трябва да си ги... В лодчицата, хора! Сега ще преробим цялата лодка, брат. Сега ще я откраднем, ще тръгнем. Ще ходим в Америка. Искаш ли? Ай. Идваш, май, погледи какво е. Та лодка е наша. Да. Просто отим на къде, бе? На Тасос, на остров Тасос. Ай. Мале, то гледай. Някой тръгнал да яде глава. Ето го, то печага са му отрезали главата. Добре. Просто гледаш, то иде. Някой ще иде главата му на то. Да. Някой мисим. Някой му липса. Мале. Добре. Няма да се мръдна. Не, няма. Няма да се мръдна. Няма. Ей, искаш да те пребия? Седи коста. Седиш коста. Седиш коста. Умире. Колко живот си, бе? Колко си, бе? Умря! Костинурка! Хора! Костинурчица! Бяга от тука! Искам да Пръкна! Търтъл! Костинурка!
Просто ти, аз значи набодих дупи до парата. Виж кой имаме. Какво имаш? Какво имаш, бе? Кой ти, бе? Какво е това, бе? Костенурка. Костенурка. Ай, каката костенурка, брат. Ела, то целя стели стопката. Трябва някакъв апдейт да фора, защо няма, бе? Ще е готино да има. Е пред джобин. Искаш ли тук някъде си направим базата, бе? А разшараждаш ли, бе? Айде, Роста ще ражда. Роста, ай филм била пещера, искаш ли? Защо още късно, бе? Още не ме интересува, влизай. Влизай, ти казах. Влизай в пещерата, влизай веднага. Ай. Влизай в тази пещера. Влизай тука. Влизай, бе. Айде, бамата. Влизам в тъпа. Мара съм в тебе, бе, брат. Аз го в тебе. Айде. Ще е финеркито, бе. Ако има канибали, ти ще ги убиш, аз ще ги ще гледам. Това... Ел. Защото забравиха. Костов! Канибали, чувам ги, бе. Чух някой врещи, бе. Имаме и така, бе. Ай, тук. Ай, маленко канибали. Бей ги с брадата, бе. Канибалите, не. Уби един аз от другия. Един е препаран, убей го другия. Ара, какво да бий, малко се тъпче. Как ти да биш това, бе? Това са най-слабите канибали, бе. Айде, дай. Аре, запалвай ги. Запали ги, айде. Парли го, тук не знаеш как се пали? За брони, бе. Пали го. Аз взем код. Давай, запалвай го. Давай. Сега ще хора, сега ще правим каминка от канибала. От канибали, гледай Костас. Давай. Аре, бе. То всеки път не става. Да, защото хора всеки път като той почне да пали канибалите не може просто. Той... Да, не мога. Не може, не знам защо. Ето гледай Каста. Яре, бе. I'm hacker, бро. Брат, чупи тия кутиите за код, бе, почва ме питаш, Слави, може ли код? Просто вижте как този код как е застанал и тук, брат. Много странно. Я, чупи го това. Аз мирах. Давай, бе. Давай ти си първи, давай. Ти си неопитното зайче, давай напред, давай. Има ли канибали тук, бе? Дрих. Има ли, бе? Ето ги, бе. Канибалчета, здравей, такито, бе. Умирай, бе. Какво му мина през тялото, бе? Няма ни пошка, що? Не. Убий го това. Какво е това, като ти държи, махай го, бе. Да крещят. По крак, де го дърта много изнервя. Чупи кодове там, чупи тия куфарите. Аз ще го запаля. Добре, отивай да чупиш кодовете, кога ги чакаш, тия ще стана след 20 години. Не. Брони, той няма никакви броничек. Къде сме тук? Не мога да го използвам. Кой иска, какво да използваш? Този кръст към канибали. Не, в Sons of the Forest може, ама. Мале, ребритъра, брат. Ребритъра, мале. Просто имаме ребритър. Я ли коса? Айде да се гмуркаме, искаш ли? Той е човек забла. А не, то Хитлер. Айде, да скачаме ли, бе? Айде, уи, малеч. Къде сме, бе? Кой ти? Не. Мале, никъде отиваме, никъде на играта ли отиваме, бе? Сега се преди за края на играта. Не, ще ходим са, айде. Колко ще бъде няколко часа? Вафа. О, бебета, внимавай! Бебета! Умирайте, бе. Стига врещи, бе! Мира, се не го убива, бе! Браво, бе. Тук ма соди. Стига, бе. Спокойно, бе. Ще стресираш бебетата, бе. Уиii! Гети си, гети. Не, нямам никаква храна. Имаше вафли там, не знам дали ги взе, брат. Имаше 5 вафли, не знам защо не ги взе. Ти взе ли ги 5 вафли? Взе ли ги 5 вафли, бе? Взе ли ги 5 вафли? Кое? Еми, да ти дойда, дори поче ги да имаш. Имаш алкохол. Не пи алкохол, алкохол не го пи. Правите по-бавен.
И той да прави много бадена, запалена пръчка, брат, толкова ли е трудно? Къде отиваме? Мале. Ей, тук са тия хора са. Гледайте, се молят на това грозно нещо. Къде сме сега тук? Библия? А Библия или кръст ли каквото и не го знам кой. Библията на... Добре, още на Библия. Где Библия? Библията на Джон Си. Джон Си. Библията на Джон Си. Стига, да разбрах го това 200 пъти ми го показваш. Кай, ще съм сляп. Разбрах го, че. Вафла. Бой, чаката за първи път видя вафла, брат. Да, видях вафла. Вафла. Ай, то с нещо не е добре, човек. Тук има... алкохол, флерчета, млерчета. Братвичка! Просто имаме Ръстив Екс. Ще се направя на първо място. Да си паржола да го правя. Просто имам нова брадва, видя ли коса? Просто виж кой имам. Що държа в ръцете си. Брат, ей тук е, бе! Да. Май колко въжета. Добре, мога да направя нещо тия въжета, бе. Мога направя... Какво направя сега? Екс. Тия. Направих някаква брадва, брат. Мога да се направя... Вот е! Направих си лък, хора, направих си лък. Добре, месо, яш. Аре, да ходим. Ко запали, се скачва водата, бе. Ето и. Някаква снимка. Лаймстоун. Стари дядо! Ига, прещивай. А, тук някъде? Ей, кой? Ей, са горе. О, излезме. Айде, катири са. Мали, как скочи, брат, видях. Мали, видях си, виждам ти. О, не искам да бира на бюрото, какво ще е после. Виждам ти. О, гледай, Коста, хората са не сложили тук огънче. А се опечем паржолата, ако сме гладни, или парасето да се заколим, да си го печем. Ай, колко си про... Ей, ти има забив огъня сега. Ти гавриш, ти спокойте, бе. Давай, натръгваме. Давай. Просто, от теб колко гледане ще направиш на това видео, бе? Мале, къде отихме? Просто... патки! Виж тия патки, брат! Патки, който е? Виж който е? Какво? Какво ме направи този? Бих ли колко фъркна този? Аз не е добре, гледайте го. Чакай, дишай малко. Мале, ръста ще замръзна, бе. Направи някакво огънче, бе. Огънче направи, прави с 2 пръчки и 4 листа, бе, човек. Ето го. Аре, палим. Аре, ще издържи малко тук и ги чакаме и нощта да си тръгне. И ето тук ще направим базата някъде. Имаме вечеря, крак. Ай, тока огата, влез водата се. Шматка. Това дърво е зараснало в камъка, брат. Чупи. Май колко бавно се чупи, човек. Чупи с номодер хубавата, брат, бе. Май, какви си звуци, бе? Мале. Къде е пейката, той? Какво правиш? Пейка. Пейка, да. Аз съм на другата страна. Не, бе, тази радиостанция е бъркам, бе. Знаеш колко гадно се чува тази радиостанция, като си го пуснеш в Steam и радиостанцията? Знаеш колко гадно се чува? Просто имаме 2 пейки. Айде, сядай. Аз си хапна крачето. Няма рънкаш. Айде. Какво? Правиш, бе? Я върти главата. Не, седни. Седни и почва да въртиш главата. Трави Скота! Като не е там за Трави Скот. Е така. Рости, виж мене, виж ма.
Нищо не ма болява. Какво беше? О, не! О, не, брат, това наистина ще... О, не ти се от, брат. Виж как гледам, виж как гледам. Как гледаш? Той по сега ти би един шамар, знаеш как ще да ми ги загледаш? Какво правиш, бе? Сега ще чупа пейката, ще виж. Аре, бе, тази нощ... Не, бе, стига, бе. Искам да запаля и тебе. Искам и тебе. Хора, нещо с OBS ми стана и така, място в компютъра ми нямаше място в компютъра и видеото спря. Половината ще се махна и спряхме и там, за това много съжалявам. Но следващия път ще направя много видео да ви покажа какво сме направили. И абонирайте се на канала ми, лъкнете видеото и се абонирайте на Вселенски учен. Той е много уникален ютубър. И чао от мен. Айде!